Здравейте и добре дошли в каналът ми. Днешното видео ще бъде на тема празни опаковки. Това са всички опаковки, които ще видите в това видео. Този път няма да ги разделям на категории. Опаковките не са чак толкова много, но пък ми заемат място и реших да ви ги покажа и да ги изхвърля най-накрая. Започвам от тук. Най-накрая изхабих фондютенът на Catrice HD Liquid Coverage. Това за мен е най-добрият фондютен. В момента имам нова опаковка от него. Предпочитам го дори пред по-скъпи фондютени. Много ми харесва като издържливост, като ефект, като покритие. Много добре матира кожата. За мен това е най-добрият фондютен и ще продължавам да си го купувам. Следващият продукт е този крем за лице на марката Umido Gold. Имам го от една от кутиите Full Box. Той не е изхабен до края, някъде до тук, просто защото когато го получих, го отворих и го тествах един-два пъти, след това няколко месеца не го използвах. Сега, когато започнах да го използвам, нямах проблеми с него, но когато стигнах някъде до тук, започнаха да ми се появяват пъпчици, спрях употребата му и видях, че наистина проблемът е бил в този продукт. Предполагам, че просто срокът му на годност е изтекал, понеже, както ви казах, няколко месеца стоеше отворен. Иначе продукта не беше лош, но не и кой знае какво. Добре хидратираше кожата, но пък не попиваше изцяло, оставяше лек мазен филм. Това е един спрей за крака на марката Avon. Мъжът ми го използваше, но мисля, че му харесва, защото в момента използва втора опаковка от него. Единственият продукт за коса, който ще видите, е тази малка опаковка на балсам за коса на Ози. 3-минутен балсам. Той е за боядисана коса. Моята коса не е такава, така че не мога да ви кажа дали защитава цвета, но пък ми хареса това, че косата се разресва лесно след него. Лично аз не бих си го купила, не мисля, че кой знае какво. И косата ми не е боядисана. Това е единствената опаковка от продукт за коса, понеже в момента редувам два шампуана, които са в много големи опаковки и все още не съм ги изхабила. Това е един продукт на ФА против изпотяване. Имаше много приятен свеж аромат, но не ми допадна как си върши работата. Имам и две опаковки от тампончета за грим. Те са еднакви, но това, което ми направи впечатление в тях, беше, че едните бяха пришити, а другите не бяха. Тук отдолу всъщност пише, че те са прешити, може да се види на снимката, но в едната опаковка не бяха и ми беше много трудно да използвам. Не са никак ефтини, 3,20 е цената на една такава опаковка, съдържат 120 тампончета. В момента съм си купила две опаковки от тампончетата от Lidl и ми харесват много повече и като цена, и като качество. Те са прешити отстрани и цената им е на половината на тази, дори може да е още по-ниска. Продължавам с този продукт, който имам от кутията Peek & Dazzle. Мисля, че беше на италианска марка, не на испанска. Това е двуфазен продукт, който премахва грима от очите. Аз го използвах, за да премахвам спиралата си. Много ми харесваше как си върши работата, но след като опитах с него да премахна очната си линия, не се справи изобщо, затова не ми харесва. Промених си мнението за него и няма да си го купя никога повече. Следващият продукт е на Nivea и заедно с него ще ви покажа и този продукт от Avon. Това са два лосиона за тяло. Това всъщност се води суфле за тяло. И двата продукта много ми харесаха. И двата продукта бяха много леки като формула. Попиваха бързо, не оставяха бял филм и кожата ми след тях беше много гладка и мека. Разлика виждам в ароматите. Аромата на този продукт не ми допадна, а на този беше много приятен. Такъв лек аромат на плодове. Много ми харесва и двата бих ви ги препоръчала, но този точно с лавандула мисля, че не се предлага вече. Продължаваме с един CC крем на Nip & Fab с SPF 30. Не съм го използвала, тествах го два пъти, но цвета ми е прекалено тъмен, а иначе е светъл. Не ми харесва и го изхвърлям. Продължавам с този скраб за тяло на Балея. Много ми хареса ароматът му, но иначе аз не си падам по скрабове на основата на кафе, понеже мога да си ги забъркам вкъщи. Иначе не беше лош. Хареса ми това, че опаковката ми стигна за няколко използвания. Аз си мисля, че ще ми стигне само за едно. Тук пише, че формулата с пилинг частици от съмлени зърна на кафе и морска сол нежно ексфолира, хидратира и освежава кожата. Продължавам с този продукт, който честно казвам не знам какво точно е. Ползвал съм го един-два пъти. Той е за коса.
между другото. Получих го отново от една абонаментна кутия. Тук на опаковката пише, че е за обем, но в картончето с описание на продуктите пише, че предпазва от топлинна защита. Продуктът не ми е интересен и просто го изхвърлям. Това е малка опаковчица на околочен серум на марката Aromatherapy. Тази мостра ми стигна за много дълго време. Ползвах я, мисля, че около 2 седмици. Продуктът добре хидратираше, но моите изисквания за околочен крем са по-големи и не бих си го взела. Имам още няколко неща от декоративната козметика. Това е една пудра на есен, с която си купувам за трети или четвърти път. Пудрата беше изхабена, имаше малко количество тук отстрани, което се е счупило и в момента виждате как изглежда. Пудрата не е лоша, но за сега не мисля да си я купувам отново. Изхвърлям този продукт, който също е счупен. Този продукт ви го бях показала в видеото с продукти, които искам да изхабя до края на годината, но просто той се счупи. Имам го от много дълго време. В момента имам много други бронзиращи пудри, затова реших просто да го изхвърля, не ми се занимава да го поправя. Така че изхвърлям продукта. Той е много голям. Имам и две мини спирали на Benefit. They are Real. Уникални спирали. За мен това е най-добрата спирала. Не съм ползвала по-добра спирала от тази. Дори се замислям дали да не си я купя в пълен размер, въпреки че е много скъпа. Просто за последния месец подарих 4-5 спирали. Отварям, тествам няколко пъти, виждам, че продуктът ми харесва и ги подарявам. В момента нямам любима спирала, така че може и да си купя тази. Така, това е коректор Makeup Revolution. Много ми хареса. Коректора е доста покривен. Не ми харесва това, само че не е много икономичен. В момента имам втора опаковка от него. Продължавам с продукти в малки опаковки и мостри. Това е една маска за лице на Балея. 3-минутна маска, която много ми хареса. Дълбоко почистваща 3-минутна маска за нормална и смесена кожа. Съдържа плодови киселини, които имат мек пилинг и така нататък. Тази маска много ми наподобява на едноминутната маска на Nivea Urban Detox, мисля, че се казваше. Използвам я в момента. Само че от онази маска получавам лек неприятна реакция. Онази маска доста ми пощипва върху лицето, докато с тази нямам такъв проблем. И двете много ми харесват. Ефектът от двете за мен е еднакъв. Бих си я купила тази. Наистина добре почиства кожата и ви я препоръчвам. Не знам дали се предлага все още. Ако се предлага, ще си купя още няколко опаковки. Много е добра. Това е мостра на душ гел на Алверде, който не ми хареса. Първо, формулата му беше доста гъста, беше безцветен. Аромат аз не усетих никакъв, не ми хареса как измива тялото, няма да си го купя. Още една маска, тази е на Anatomical с хидратираща маска, която много ми хареса. Тя беше под формата на крем, който почти попиваше в лицето. Кожата ми след маската беше много хидратирана и мекичка, хареса ми. Имаше много хубав плодов аромат. Имам две лентички за почистване на черни точки от носа. Не ми харесаха. Преди време бях получила отново 2 или 3 от кутията Fullbox. Много ми хареса ефектът от тях. Реших да си купя кутийка с 5, мисля, че бяха такива лентички, но от тях не виждам никакъв ефект. Продължавам с мостра от Avon. Това е мостра на най-новият им, мисля, матиращ фондютен. Не ми допадна. Фондютенът първо не е матиращ. Кожата ми след него остава супер мазна. Дори по-скоро я омазнява, отколкото да я матира. Също така покритие няма никакво и не ми харесва. Така, отново мостра от Avon. Това е мостра на новият емулсионен Канто. Бях изхабила и мостра от синият вариант. Те се предлагат в два варианта, розов и син. Синия не ми допадна като аромат, но розовия много ми хареса. Дори го имам в пълен размер в момента. Хареса ми, защото е много лек, попива бързо, оставя невероятен аромат, много нежен, който се задържа за няколко часа. Заслужава си, хубав е. Продължавам с мостра So Bio. Това е мостра на крем за лице. Тази малка мостричка ме стигна за няколко използвания. Кремчето не беше лошо.
доста добре хидратираше кожата. Кремчето беше малко по-тежичко, но пък на сутринта кожата ми беше изключително мека и красива. Всъщност това е дневен крем, но аз го използвах като нощен, понеже ми беше доста тежък. И така, имам две мостри на L'Herbolario, мостра на душ гел и на лосьон за тяло. Имах и две такива мостри на биобаза, отново на душ гел и на лосьон за тяло. Смешно ми е, когато получавам такива мостри на душ гелове, понеже от такава мостра какво можеш да разбереш, освен аромата на продукта и консистенцията му. Душ геловете не ми харесаха и на двете марки. Като аромат, като ефект не мога да ви кажа нищо. При лосьончетата нещата стоят по друг начин. Лосьончето на L'Herbolario не ми хареса, защото беше доста мазно, попиваше по-трудно и оставяше бял филм. А това на биобаза много ми хареса и като аромат, и като действие върху кожата. Бързо попиваше и кожата след него беше много мека, въпреки че не ми стигна да го нанеса върху цялото си тяло. Успях да разбера това. Една мостра от Avon, това е от серията Mission, която е на японска козметика, мисля, че беше. От моята менеджерка чух страшно много добри отзиви за този крем. Тя казваше, че след едно нанасяне виждала страхотен ефект, кожата е била подмладена и разни такива добри неща. Аз обаче не видях нищо такова. Тази мостра ми стигна за 2 използвания. Не видях абсолютно нищо, което да не прави обикновен крем от, да речем, 10 лева. Цената на този крем е много по-висока. Може би около 60-70 лева. Нещо такова ще ви излъжа, не съм сигурна, но цената на тази серия продукти е много по-висока от обикновените продукти от каталога. От 2 използвания не ми хареса, но пък може би след повече използвания ефектът би бил по-различен. Лично аз не бих си го купила. И така, няколко малки опаковчици. Това е един продукт, отново на Benefit, отново DeaReal. Това е продукт, който мисля, че беше предназначен да премахва спиралата DeaReal или на водоустойчиви продукти. Хареса ми как се справя, но аз лично не бих си го купил в пълен размер. Има много по-евтини продукти, които вършат същата работа. Една маска на Balance Me, ексфолираща маска, добре ексфолираше лицето, добре го почистваше, но аз лично не бих дала толкова пари, колкото струва пълният размер, понеже, както видяхте, има много по-евтини варианти, които вършат същата работа, така че не бих си я взела. И две мостри, които страшно много ми харесаха, които със сигурност ще ги купя някога. Това е мостра на хидратиращ крем на Nuxe, уникален продукт. Кожата ми след него беше изключително красива, мека, хидратирана. Освен това оставя много хубав аромат, заслужава си. Невероятен, не препоръчвам ви го. Този продукт също много ми харесва. Това е олио за лице, за което писах преди няколко дни в моя инстаграм профил. Това олио съдържа 3 масла. Ще ви излъжа в момента какви са те. Със сигурност съдържа шипково масло. Може да видите ревюто ми в Instagram. Този продукт ми хареса първо, защото не беше толкова мазен като другите олия. Аз не си падам по олията за лице, точно поради тази причина, просто защото не обичам да ми е мазно. Всяка сутрин след употребата му кожата ми беше много гладка, мека, хидратирана. Освен това, след едноседмично използване забелязах, че белезите ми от пъпчици почти са изчезнали, така че много ми харесва, препоръчвам го и аз лично ще си го купя. Една мицеларна вода на Garnier и тя много ми хареса, много добре си вършеше работата, много добре почистваше грима, дори и спирала, не дразни очите, не оставя такъв някакъв лепкав филм, какъвто оставят някои други мицеларни води. За мен лично това е най-добрата бюджетна мицеларна вода, която се предлага на пазара. Опаковки на мокри кърпички за почистване на лице. И двете не ме впечатлиха особено, но тази на W7 ми хареса повече. Тези кърпички на Avon няма да си го купя никога повече. Първо, не ми хареса ароматът им. Второ, те не почистват изобщо грима. 50% от грима остава върху лицето ми и не бих повторила покупката им.
един почистващ гел на Билка с роза дамасцена. Много приятен продукт. Много добре измиваше лицето. След него чувствах кожата си много освежена, не дразни върху кожата, не я изсушава допълнително. Тук пише, че съдържа органик розова вода с гарантиран български произход и доказано високо качество. Използвах продукта заедно с тоника от същата серия, който все още не съм изхабила, обаче ще го видите в следващите празни опаковки. Не знам как се справя с премахването на грима, понеже аз първо почиствам лицето си с кърпички или с мицеларна вода, след това с гела и много ми харесва. Харесва ми това, че сутрин, когато го използвам, лицето ми е много освежено след него. Продължавам с едно кремче за ръце на Avon с кокос, много приятен аромат, много ниска цена. Кремчето е за суха до много суха кожа, каквато е моята на ръцете. Много ми харесва ефектът му. Използвала съм доста по-скъпи кремове за ръце от този, които са нямали толкова добър ефект, така че ви го препоръчвам. За последните неща, които ще видите, имам един сапун на Доктор Ботаникъл. Този сапун го получих от една английска кутия. Пише, че цената му е 7 паунда. Аз лично не бих дала толкова пари за сапун. Използваше го мъжът ми, но и аз го тествах няколко пъти и не ме впечатлява. Както казах, не бих дала толкова пари за сапун и не виждам нищо различно в него. Изхабила съм 2 спрея за тяло. Мисля, че бях... Това се води парфюмен спрей дезодорант. Допаднаха ми, но този на Avon ми хареса много повече. Ароматът е абсолютно същия като на парфюма. Също е толкова силен. Разликата е просто, че не е толкова траен. Много ми хареса този спрей. Този пък е на Oriflame. Разликата тук е, че ароматът е още по-нетраен от този на Avon и че не е толкова силен. Иначе беше приятен. Останаха душгелове. Тази година не ми върви никак с душгеловете. Не мога да попадна на душгел, който ми хареса. Това е една пяна за вана на Avon, която използвах като душгел. Тя е с аромат на слива и ванилия. Аромата беше уникален, точно на слива. Много ми харесваше. Но какво не ми хареса? Първо, консистенцията е доста гъста и трудно почистваше тялото. Много беше трудно да работи с него. Второ, опаковката много твърда, просто няма как да се стисне, а тук отворчето беше много мъничко и ми беше много трудно да изхъбя продукта. То даже както се вижда има още съвсем малко, но просто не можах да извадя това количество от опаковката. Следващия душгел е на Dermacol с мандарина, приятен аромат, който не беше толкова силен. Това не ми хареса. Също имах проблем с опаковката, може да видите каква е и отново продукта излизаше доста трудно, дори може да има също още в него за 1-2 използвания. Иначе добре измиваше тялото. Следващият продукт е на Derma V. Този продукт си го купих просто защото ми се стори доста различен и реших да го тествам. Това е желе за под душа, 100 мл. Тази опаковка ми стигна за 3 използвания с аромат на лимоне. Аромата беше много силен, но и много изкуствен. Не ми допадна. Не бих се го взела отново, но мисля, че си заслужава, освен ако вие не искате да тествате нещо различно. Един душ гел отново 100 мл от кутията Good Box го имам него. Цитрус с аромат на бергамот, портокал и лимонова трева. Аромата ми хареса. Напомняше ми някакъв сладкиш с лимон. Много хубав аромат, много свеж, добре се пенеше, добре измиваше тялото, но отново не ми хареса опаковката. Много твърда и няма как да се стисне. Отново имах проблем с изваждането на продукта. И последното нещо, което ще видите в това видео, е тази пяна за поддуша на Rituals. Това е любимата ми серия на Rituals. Тя е с евкалипт и розмарин. Уникален аромат. Много добре измива тялото, освен това го и хидратира. Това беше всичко от мен за днес. Чао и до скоро!